Здравейте, хора! Здравейте! Днес ще играем на тази игра. Разнообразие малко със стреляне. Да пробваме някакви по-нови неща. Може да го купя? Не. Да не забравяйте да се абонирате за канала. Ако сте нови, абонирайте се. Лайкнете това видео. Напишете някакъв коментар за някаква игра да играя. И да завлизаме! Хора, нали не се притимете, много съм слаб на тази игра. Толкова слаб, че умирам от началото. И както виждате, тук съм най-слабия на света. И ще ги дебна от спауна. Така. Можах да скоча, нали, да го оцеля. Но знам, че някой ще се съберат ето тук. И те се ще убият и там. Базук! Тук някой има. Тук чух някой на моята. Той ми цели снайпер. Окей, с него ще играя, с него искам да игра. Но умряхме се тази. Оу, хора, хедшот. Хедшот. Хедшот, хора. Оу, брат, хора. Айде, патейките. Айде, то си знае скил или само, бе? Не, той презарежда постоянно. Той човек не е честно така, е. Трикчета ли си правиш? Той трикчета ли си прави, бе? Арена в едно. Значи ще пръстиш, арена в едно. Арена в едно. Ще го убия. Окей, забравих това. Чети съм. И както винаги ме убиват, аз съм слаб. И то отдема оцели от задния джоб. И си го е прибрал този пистолет. И аз не знам къде. Ево. Докато съм. С пистолет. И те си правят трикчета, в едно предблок. Какво си прави с трикчета, Какво си прави с трикчета? Ти си правиш трикчета, трикчета си правиш. Така. Не. О, брат. А сега ще бъгнем пока героя. Хора, what the hell? Къде си? Съм те шибна. Те убия? Някой ме взе кори с нек пистолет. Не. Аз с нож. Да, някой ме взе кори човек. Нека влезе. И аз пак съм на предпоследно. Не съм на предпоследно. Почти съм на последното. Не. Опа, го пръснаха. Не, той няма как оттам да ме оцели. Той човек. Няма право там. Ако си прави стрикчета. Ей го. Ако си прави стрикчета, Ако си прави стрикчета. Снайперизираш, бе. То все снайпер. Сега ще снайпна един. И абонирайте се за канал, хора, с камбанка, за да помогнете на Крис да събере поне 50 сабскрайбъра, като моя канал Profite Gaming. И от мен, хора, чао!